На моето дете му дойде време да ходи на градина. Тежко бреме, попалвам анкети, редя си желания по-близко до вкъщи. Мечтаната опция, системата пак ми вика не става, не събира точки, съдбата се сменява. Кварталната близо, но едва ли по-лесно ще е да го запишем в Симитли. София, столицата голяма, места в градини няма. Искам градина с дворче и сянка, не 100 деца на площ 2 квадрата. Мечтая за смях и игри на поляна, а не за опашки и нерви от рано. Баба да го гледа, но не е педагог. След 5 часа гонене режимът ще е строг. Обича го много, но няма уроци, ни песни, игри, ни нови емоции. София, столицата голяма, места в градини няма. Частната градина е рай за децата, но гледам таксата и ми прилушава 1000 на месец, че даже и повече. Мечтая, но джобът се мен ще плаче. Малки са групите, дворове, зелени учители, музика, спортове, секви, но сметката правя, уви не излиза. Мечтата за градина пак се изниза.